90-та година, когато бях убедена, че хората трябва да узнаят цената, която се плаща, за това да бъдеш златно момиче тогава. Исках да надзърнете зад кулисите. Тази книга е посветена на период от спорта, в който аз съм била свидетел. Изнесла съм го на гърба си. Именно периода, когато спорта беше политика. Именно тогава, когато чрез спорта доказвахме силата и преуспяването на една нация. Именно затова златните медали бяха задължителни, а всичко останало не се признаваше. Написах я като един вид автотерапия. Изстрадала съм я с душата и тялото си, минала е през сърцето ми. Говоря в нея само от първо лице единствено число. Това е моята гледна точка, това е моята изповед. Оставям на читателя да прецени в кое да вярва и в кое не. И оставям на читателя да прецени дали му харесва или не. Писала съм и съм плакала. И съм ставала по-добра. Станах по-добра, простих на много хора, простих на себе си. Това постоянно чувство на вина и страх, че е можело по-добре, че не съм се справила в даден момент. Много е важно човек да е в мир с себе си. Като всяко момиче, аз много исках да стана балерина, но нямах този шанс. Кандидатствах в балетно училище, кандидатствах в спортна гимнастика, в ансамблови съчетания художествена гимнастика. Трудно започнах. Но така или иначе явно съдбата ми е била предорисана, така да се каже, и аз попаднах доста късно, но на време в младежкия национален отбор. Детството ми беше много спокойно. Аз имам брат 10 години по-голям от мен. С него той ми беше бейбиситър, така да се каже, и с него съм си играла на много момчешки игри. Ритала съм футбол, палила съм бомбички в консерви с карбит и така нататък. Беше хубаво. Мама реши, че е по-добре да не си губя времето по улиците, да правя нещо по-съществено. Записаме на уроци по английски, на уроци по пиано, на които аз едва ми издържах. И най-накрая ме заведе в тази детска експериментална спортна школа. Започнах при Вера Томова. Тя беше един удивителен педагог. Тя успя да запали любовта ми към художествената гимнастика. Ние бяхме луди фенове на големите какички тогава. Анелия Раленкова, Лили Игнатова и Илияна Раева. Ходихме на състезания, крещяхме за тях, радвахме им се и всяка една от нас искаше да стане като тях. Не бих казала, че съм амбициозна, просто съм много изпълнителна. Винаги съм възпитавана от дома, така че да съм с готово домашно, с научени уроци, с уважение към по-възрастните към мен. Затова може би това ми е помогна и да напредна толкова бързо, когато бях в младежкото национално звено. За една година аз станах републикански шампион за девойки. След което Нешка ме пое в националния отбор и така се започна пътя към върховете. Работихме, бяхме на работа от 7 до 7 в залата. Имахме си план, който трябваше да изпълним. И така. Много пъти са ме питали какво е чувството, като си на почетната стълбичка. Ами, трудно е да се опише, но ще се опитам да го илюстрирам с думи. Тръпки полазват гърба ти, стигат чак до врата ти. Поемаш въздух, някак си по-дълбоко и по-уверено. Изправяш раменете, вдигаш главата, чувстваш, че не си сам. С теб е цялата нация, цяла България. Нищо, че страната ни е мъничка. Затова пък всички тези хиляди зрители са на крака, за да отдадат полагащата се почет и уважение към най-добрия, към победителя, българин. Чувството е изключително. И най-важното, игнорира всички негативни преживявания до момента. Отговорността беше смазваща. И то в момента, в който я осъзнаеш. В началото всичко е страхотно. Вървиш напред, всички ти се радват, поддържат те. И в един момент, когато осъзнаеш, че
За минута и половина трябва да направиш нещо, с което да защитиш цяла една нация. На плещите на едно 17-18 годишно момиче това е смазваща отговорност. Трябва да си или много силен, или въобще да не ти пука. И как се влиза в книгата на Гинес? С 10-15 часа работа на ден. И с много любов. Световното първенство 87 година във Варна пред наша родна публика е незабравимо усещане. Бях замръзнала на финалната поза. Чувах някакви далечни аплодисменти. Шареният фон пред мен се раздвижи и започнаха да изплуват по-ясно образи. Бях като изтръпнала, безчувствена, хладна. Състезанието бе свършило. Първите 3 места бяха български. Страхотен успех. Още повече, че бе поставен рекорд на Гинес в световната художествена гимнастика. 8 изигравания, 8 максимални оценки, 10. Това щеше да остане в българската и световната спортна история. Всички ликуваха, пееха, скандираха: "Браво, Биби, днеска няма грешка!" Погледнах разоляната публика, което се окрути, щом прозвуча химнат. Погледнах националния ни флаг. Благодарих на Бога, на родителите си, на Нешка, на Вербева, на България, на всички, които работеха с мен. Обичах всички и самата аз приливах от получена любов. Един голям български треньор, Георги Димитров, леката атлетика, треньорът на Йорданка Донкова, беше казал, че Олимпиадата е състезанието на истината. Наистина, това е най-големия спортен форум. И за съжаление, на художествената гимнастика не върви на Олимпиада. С жестоките натоварвания, недоспиването, а и оскъдната диета, а и всички допълнителни екстри, дойде моментът, когато се сринах. Знаех само, че не съм във форма за Олимпиада. Не вярвах на никого, нямах приятели, нямах подкрепа и страдах от ужасната липса на човещина и любов. Човешко е да се греши. Но в онзи период, в онзи режим, грешката беше недопустима. Грешката беше катастрофална. Сребърният медал беше трагедия. На нас не ни беше позволено да грешим. И това много изтощава, защото ако знаеш, че нямаш друг начин, ти трябва да го изиграеш на всяка цена. Човешко е, ние не сме роботи, всичко се случва. Един светнал прожектор, едно духване на климатика в залата и лентата ти отива на 2 метра по-далече, откъдето си очаквала. Много е сложно. Всичко е толкова интегрално и вързано. Много се тиражира. Сега жълтите вестници слагат заглавия страшни и зловещи. Такива думи аз не съм употребявала в моята книга. Тя е много мека, много позитивна. Искат да се върнат пак към изтъркания скандал Нешка Бянка, обаче няма нищо общо с това. Нешка не е обект на книгата. Ако не беше Нешка, ще да бъде някой друг. Някои хора просто имаха този шанс да бъдат на тези места, да станат герои на социалистическия труд, заслужили треньори. Може би имаше и много по-заслужили от тях, които работиха денонощно и всеотдайно и може би не искаха да бъдат или не им беше позволено да бъдат в светлината на прожекторите. Тогава щаба на националния отбор беше 70 човека. 70 човека се грижиха за няколко момичета. Сега в момента щата е 6. Направете си сметка дали един човек е създал всичко това, златната ера на художествената гимнастика, или всичките тези 70 човека, които са се трудили денонощно с нас. Най-сладкият медал, това е медалът от Световното първенство в Сараево 89-та година, когато аз и съпругът ми, Чавдар Нинов, сега вече е лекар, тогава бяхме само приятели, направихме така, че успяхме да се подготвим съвсем сами и да защитим достойно името на България. Това беше много труден период, защото за първи път националният ни отбор беше разделен на 2.
Описала съм го добре в книгата си и не искам да се връщам в момента. Много харесвам обръч и лента. Именно затова направих едно страхотно съчетание по музика на лунната соната на Бетовен, 1989 година на световното ми първенство в Сараево. Музика за любов, съчетание за любов. И съм щастлива, защото имаше много разплакани зрители в залата. Това е най-голямата награда. Няма значение медала. Важно е как публиката ще те оцени и приеме, защото тя никога не се лъжи. Сега след толкова години, когато срещна хора, които ме разпознават по улицата, след толкова години, които се усмихват. Аз не ги познавам, но те са ме разпознали. Всъщност си давам сметка, че всичко си е заслужавало и това е най-голямата награда за мен. Обичта и признанието на тези хора. Така взаимно си благодарим, без думи.